Здравейте! В момента съм на много високо разстояние, в небесни места стоя. И това е една моя изпълнена цел. Целта ми да достигна този връх и тази голяма дупка, може да се каже като пещера. Преди доста време, преди много години, бях се нарекал като малък, гледайки от терасата тази огромна пещера, за мен изглеждаща тогава. И си казах, един ден ще ида там, каквото ще да става. И ето го, че този ден дойде. Този ден дойде. Аз съм тук и стоя точно в тази дупка и просто не знам какво... Чувството е някакво страхотно. И сега ще извикам да... Има страхотно еко, като извикам и като свирна. Чуйте. Не знам дали ще се чува на телефона, но наистина се чува прекрасно. Слушайте сега. Ехо! Това беше и Ники, другият, който извика, не знам дали се чул. Искам да кажа, че това е една страхотна дупка. Едно страхотно място. Ето я и Враца. Това е Враца. Вижда се доста места, може би всичко се вижда. И ето и небето. Така, чак. Сега Ники трябва да дойде. И трябва да кажа, че моментът е страхотен. Така, ще пина малко водица и после може да продължа.